Здравейте! Днес ще ви покажа топ 4 най-добри програми за снимане. Не са топ 4, ами според мен. Топ 4 кои са? Първата е Bandicam Record Everything on your PC. Какво да кажа за нея? Хубава програма. Ето. Може да се рекордва World of Warcraft, Minecraft, Webcam, and Computer Screen, всякакви глупости, може са такова. Ето, това е началният екран на Bandicam. Тук да записваш и тук да дадеш на пауза, тук да спреш. Тук е Target, да направиш, че си нерегистриран, и тук даже горе се го пише. Bandicam, може да го изтеглиш или да купиш Bandicam лиценз. Тъй. Цената е около $39. И друго, ето, може да снима на GTA на Grand Theft Auto, всякакъв вид, TF2, не знам, Run Escape, Minecraft, Maple Story, League of Legends, Dirt 2 и 3, Call of Duty, Skyrim, там как се нарича. И това е програмата за онлайн игрите. За какво може да снима за компютърен екран, iTunes, PowerPoint, Skype, Windows, Media Player и YouTube видеа. Така, аха ми го. И идва на следващата, а тя е Open Broadcaster Software. Последната версия е 0.592 бета. Изискванията са да имате DirectX 10. Така, ето как Open Broadcast Free Open Source Software for Recording at Live Streaming. Може да се записват игри, както и същото като на Bandicam, Record Screen, Computer Screen, игри, 62 и 64 битова версия може, но иска DirectX 10. За цена не знам. Последно излязлата е на 28.2013. Така. Запутаме се към следващата и тя е... да имаха тия реклами. А тя е Camtasia Studio. Camtasia Studio хубава програма. Пак има също като Bandicam и Intel OBS. Може да записва, но фреймовете малко са гаднички. Тук може да се обработва видеа, да се записва, да спрати различен звук, да записвате игри и друго, нищо мога да кажа. Друго, не знам за цената. Така, да запитаме към следващото, това е първата хубава програма. Според мен е Fraps. Fraps е хубава, много добра програма според мен. Може да записвате само игри. Ако примерно сега искате да снимате десктопа, не става, тук само игри може да записват. Ето като Balance, World of Warcraft, Far Cry. И ако не е закупена, ще снима около 30 секунди. Ако е закупена, ще снима колкото искате. Също не спомена да кажа, че OBS става и за стримване. Снимане на лайвстрим. Ето, в работа тя се избира бутон с кой да се снима и си избирате с кой бутон и готово. Това беше от мен.
Дано ви е харесало тази класация и до следващото видео. Така и друго какво да спомена. Да, също да се... Опа. Бърках се. Да се абонирате за мен. Ако го направите, ще е страхотно за мен и ще знам... Опа. Знам, че някой поне ме следи. Та. Аз имам Bandicam Launcher. Ето. Аз имам Bandicam Launcher, който ми пуска всякакъв вид глупости и